страшно добър екип, специалисти, знаят какво правят. Професорката, която ме обслужваше, беше страхотна жена, невероятен човек, вечно усмихната, вечно пита какви са проблемите, как може да ги реши, обяснява детайлно какво трябва да се направи за даден човек, как да се подходи и така нататък. Хората, които ме заведаха при тия хора в денталната клиника, са страхотни хора. Те са много ти гледат да помогат на човек от до, помагат с каквото могат, карат хората да се чувстват като у дома си. Не му липсва нищо тук. Просто нивото на обслужване е перфектно, обстановката е идеална и най-важно, че човек получава това, за което е дошъл.